Здравейте, приятели! Отдавна не сме се виждали, за което се извинявам отново. Всъщност от толкова много ангажименти, толкова много работа с хора и толкова много дейности, които извършвам, всъщност съм пропуснала да направя нещо много важно. А то е да съобщя на моите последователи в YouTube, че написах книга. Ето я, насреща със себе си. Може би някои от вас вече са я чували, може би някои от вас вече са я чели. Това е втория тираж. Вече има над 4000 продадени екземпляра за по-малко от 6 месеца, което всъщност за мен е изключително голямо признание, защото явно харесвате работата ми, харесвате това, което правя. И аз съм много щастлива и много благодарна. И нямам думи да ви опиша колко се гордея с вас. Не толкова с мен, колкото с вас, защото тази книга и закупуването й означава, че вие сте готови да започнете нов живот. Вие сте готови да се борите за вашия живот. Вие сте готови да разберете кои сте. Сега аз много ми се иска да прочета предговора на тези хора, които все още не са си закупили книгата, за да могат да се ориентират дали ще им бъде полезна или не. И ако решат да си я закупят, под клипчето ще намерите линк към сайта ми, откъдето ще може да я намерите и да я поръчате. Съдържанието също е качено на сайта, така че и там може да го видите. Не е голяма книгата като обем, 100 страници е, което всъщност за мен беше много важно, защото това са едни теми, които не търпят разтягане на локуми. Това са... Темата за себепознанието трябва да е достатъчно конкретна, достатъчно ясна и достатъчно красноречива, за да може да не обърква аудиторията. Така че сега ще ви прочета част от предговора. Научих, че ако не се разплатим с болката, тя ще ни посети отново. Научих, че любовта има различни лица. Научих, че доброто и злото не са две страни на една монета, а са замесени от едно и също тесто. Научих, че живота трябва да се чувства и чрез щастие, и чрез страдание. И само така ще сме истински живи. Чувствата на човек са толкова необятни, колкото е Вселената. И колкото повече ги отричаме, толкова повече се отдалечаваме от себе си. Тази книга не е посветена на опити да ви убеждавам колко щастлив би могъл да бъде животът. Или пък да ви внушавам, че вашият живот е прекрасен въпреки проблемите, които имате. Тази книга не е за позитивното мислене. Тя е за реалността, проблемите в живота, трудните години, на кризите на личността, в които живеем. Но най-вече това е книга за начини да превърнете всяка негативна случка, мисъл и опит в нещо, от което ще извлечете полза. Аз ще ви кажа, че светът може да бъде красив и когато имате проблеми. Ще ви кажа и, че животът е повече от това как изглеждате в очите на обществото, каква роля играете в него или пред себе си. Ще ви кажа и, че не трябва да се самоопределяте чрез работата или семейството си, а само единствено чрез личностните си качества. И ще ви науча да правите разликата. Тази книга ще ви разкрие изцяло нов поглед върху вашия живот и живота на хората около вас. Ще разберете, че вече сме навлезли в нова ера, която толерира хората, които са себе си, а не тези, които играят роли. Тази книга ще ви научи да различавате чувствата си и да разберете, че в тях няма нищо нередно. Единствено нередно са самите действия, независимо какви са те. Моята мисия и тази на книгата ще бъдат успешни, ако дори просто ви накара да се замислите, чий живот живеете, вашия или на няколко другиго. Разделена е на две части книгата. Първата част е посветена на себепознанието и връзката ни с себе си, а втората част е връзката ни с другите. Структурирала съм я по този начин, защото смятам, че ние първо трябва да познаем себе си. Първо трябва да вникнем много дълбоко в душата си, в своите страхове, в своите комплекси, в всичко, което сме потискали през годините. И чак след това трябва да се обърнем към връзката ни с другите, защото връзката ни с другите е отражение на връзката ни с себе си. И ако ние самите не се обичаме и не се уважаваме, ние
Първо, че не можем да обичаме и да уважаваме истински друг човек. И второ, не може друг човек да обича и да уважава истински нас. Така че основното нещо, което трябва да направим, е да работим със себе си. Очарована съм колко много хора са готови да направят тази крачка. Очарована съм колко много хора осъзнават нуждата да я направят, осъзнават, че вече настъпва едно ново време, в което ние нямаме право да се вкопчваме в илюзиите си. Нямаме право да се самозаблуждаваме, защото животът е един, животът е кратък, животът е един дар от Бога, който ние нямаме право да пропиляваме, самозалъгвайки се, че сме някои други. Тук ще намерите много, така, според мен и според читателите, полезни стъпки, какво точно да направите, за да може да избегнете тази самозаблуда, която идва от егото, реално погледнато. Да ви кажа, всичките ни проблеми идват от егото. За съжаление, няма как в днешно време да живеем без него, но има начин да го контролираме. И всъщност, чрез книгата ще разберете и как да контролирате това его. И най-вече как да обикнете истински себе си. Конкретните стъпки. Ще намерите отговори на това, защо точно на вас се случват определени нещастия, определени предизвикателства, защо точно вие трябва да вземете тези уроци, къде назад сте ги предизвикали. Тази книга помага изключително много, когато имате паникатаки, когато имате депресия дългогодишна. Защо помага? Защото тя ви кара да разберете същината на проблема. Една паникатака, една депресия никога не идват и така от нищото. Те са се натрупвали през годините и изведнъж мозъка, тялото, душата започват да крещят и да казват: не, престани, това не е моя живот, това не си ти, не искам да бъдеш ти, не си такъв или такава. Ние си спушваме ушите и казваме: не. Обществото, то ни казва ние какви трябва да сме, или родителите ни казват какви трябва да сме, или съпруга ни, или съпругата ни, или децата ни, обстоятелствата. Не. Вие сами трябва да поемете контрол над живота си. Вие трябва да разберете кои сте и независимо какво ще откриете там, вие трябва да сте готови да го последвате. За това нещо, разбира се изисква смелост. Аз съм сигурна, че щом имате смелостта да се запознаете с себе си, имате смелостта и да последвате себе си. Защото иначе няма да има смисъл. Иначе ще продължите да живеете по същия начин, емоционалните ви проблеми ще продължат, разбира се, ще се превърнат в физически проблеми, защото винаги нещата са свързани. Тук като цяло ще разберете с, пак казвам, конкретни стъпки как да се опознаете. Как да се опознаете и да видите всъщност кои сте. И как след като се опознаете, да използвате слабите си страни във ваша полза. Което е, за да бъдете успешни, за да живеете вашия живот. Което е много важно, защото аз не обичам да казвам слаби страни. Да кажем, за един човек слаба страна може да бъде, че вие не сте добри по математика. Да, обаче вие ако не сте добри по математика, вие сте добри или в спорта, или в писането, или в рисуването, или в пеенето. Според този човек, да кажем, родителя ви, това може да е негативно качество, но то всъщност не е. То е вашето качество, то е вашата дарба. И не трябва да се интересувате обществото какво ви казва и коя професия е престижна или че трябва да сте добри във всичко, защото няма хора, които са добри във всичко. Няма хора, които разбират от всичко. Няма такива извънземни селища на нашата земя. Така че следвайте себе си. Относно връзката ни с другите, там са засегнати също много важни теми. Като, например, защо ревнуваме, откъде изобщо идва това чувство и тази емоция и как да се пребориме с ревността, защото понякога това е нещо, което може да убие връзката между двама души. Ще разберете каква е разликата между страстта и любовта и защо едното няма общо с другото, защо съществува едното, защо съществува другото и разбира се как да правите разликата между двете. Ще разберете как да разпознаете токсичната връзка. Аз в едно предишно клипче съм говорила за този проблем.
И според мен една доста така важна тема, как да спасите брака си или връзката си, ако нямате брак. И всъщност кога има нужда да се борите и кога не. Така че тази книга може да ви даде един съвсем нов старт във вашия живот. Може да ви открие едни невиждани и нечувани до сега ваши черти, да изрови, както аз обичам много да използвам тази дума, вие ще видите в книгата, да изрови вашите демони, да ги изкара наяве, да ги опознаете и да ги научите как да работят във ваша полза. Защото ние сме тук на земята, където има и добро и зло. Има ангели и демони. Но щом сме тук и щом има и рай, и ад, те и двете са на земята, има и ангели и демони, значи ние трябва да се научим да работим и с двете страни, и доброто и злото. Колкото и условно, разбира се, казано да е добро и зло, защото и преди малко обясних, че за едно може да е зло, за друг да е добро. Тук идеята е следната. Света не е черно-бял. И когато разберете, че света не е черно-бял, вие ще се приемете такива каквито сте, ще започнете да живеете вашия живот и ще можете да бъдете щастливи. Защото това е човешко задължение на всеки един индивид на тази земя. Да се бори за щастието си. Да, преди това преминава през кризи, да, преди това преминава през уроци, през изпитания, но както много така хора казват, и аз съм съгласна с това, преди зазоряване е най-тъмно. Не се страхувайте от себе си, не се страхувайте от това, което сте заравили през годините като изживявания, ами го опознайте, изкарайте го от себе си, опознайте го и го приемете. Тази книга ще ви помогне за това. Ако решите да поръчате, пак казвам, ще оставя линк долу. Сега може би е време да кажа, че подготвям втора книга, но за втората книга ще направя отделно клипче, за да кажа на каква тема ще бъде. Има време докато се реализира, защото в момента я пиша, след това трябва да влезне в печат и така нататък. Процедурата е малко по-дълга, но за сега имате тази и мисля, че стартирайки с нея ще разберете колко огромна нужда имате всъщност от едно подобно четиво. Сега ви оставям и ви пожелавам наистина прекрасен ден или вечер, независимо кога ме гледате. И ще се видим отново скоро. Обичам ви и бъдете силни. Това е най-важното. Бъдете силни и се усмихвайте.